Аз се казвам Дари и съм студентка втора година в Бургас. Туризъм уча в университет професор доктор Асен Златаров. Бях 10-ти клас. Бях започнала да ставам много нервна. Получавах такива пристъпи. Мислила съм преди това много често за самоубийство, за такива неща. Всъщност търсих мир, да намеря мир със себе си, мир с Бог. Обаче май го търсих на грешните места. В класа ни дойде ново момиче и тя беше супер странен човек и много интересен човек. Тя винаги мила, добра и съответно предизвика интерес в мен. Запознахме се, започнахме да излизаме заедно. Колкото повече се опознавахме, толкова повече тя ми харесваше като човек и разбирах, че има нещо различно в нея. Нещо, което не съм го виждала никъде другаде. И тя започна да ми разказва за вярата си в Бог и за това как Бог е променил живота и как я е изцелил от няколко болести, които е имала. И аз много се учудих всъщност, защото винаги съм вярвала в Бог, но съм мислила, че да вярваш в Бог е просто чувство. Може да си вярваш и нищо да не правиш. И това ти е достатъчно. А ти всъщност ми показваш един по-различен живот. Определено се развълнувах от това, което тя имаше да ми каже. И аз се радвам, че тя го направи. И това промени целия ми живот всъщност. И малко по-късно, вече когато наистина мога да кажа, че открих Бог, той ми припомни тези неща и аз си казах: Боже, благодаря ти, че си направил това в моя живот и си ми показал каква е истината. През последните години аз просто наистина не мога да справя с смисъл от щастие и от това, което съм намерила. И мисля, че това е едно от най-хубавите неща, които Бог направи в моя живот. Да ми даде надежда и виждане за бъдещето. Радост, най-вече радост.